И здравейте хора, аз съм Изи Хикс, до мен е Game Explode и Мануил БГ и днес и днес ще играем Майнкрафт. Днес ще съм Найкбой, да, както виждате, и ще играем в сервера, който ще се играем. Първо да намаля малко звука. Не, никак. Като влезем в сервера ще намаля малко звука. Не си извинен за това. Уи си Хекс. Няма да се копим така всички да правим. Аз съм Уизи Хикс, до мен е Game Explode. Вече го казахме. Да. И днес ще играем както пичното и... Първо ми... Окей. Добре, вече спря да лаги. Аре, почва. Сега аз съм Найс и хора, аз отивам заедно. Аз отивам при това пещерата. Тя е много малко хора. Хората искат екшен, Аз видях цялата пещера, тя е малко. Сега ще го трепем. Хората искат. Не го чупете, хора, не го чупете. Що бе, хората искат екшен? Ще го разкопаем, човек, няма да го чупим. Аз си да. Добре, ще изкопаем. Митко имаше мръвка. Да, хората искат екшен, И мръвка също. О, духа. Искат повече мръвка. Еми, чао тогава. Let's do this. Аз копая тук под паяците. Ето го. Да, копай под Пази се, Game Explosive. Да, дай надолу, човек. Дай надолу, копай надолу. Я ще копася. Бегай, бе. Ето. Защо влезнахте? Само за да изкопаем, човек. Повече ми пречите. Са повече ми пречите. Няма, ние ще помагаме. Да. Това се паяка и още един тук, където ми се бута. I'm жив. I'm very жив. Гледайте работата, паяци. Ема ти на колко сърца си? На 4,5. Абе, ще смете ли да Ми трябва манджа. Някой има ли манджа? Хора? Имам Букет Мутон и Ротънфелд. Дай Аз ротана. имам едно около. Да, ротана, ще го спускам. Но ми пока аз съм пират, като ти Давам ти две, защото само толкова има. Окей, найс, те ще ми. Не го убивай, човек! Не го убивай! Кой ме удря отзаде? Не съм аз. Кой ме удря? Никой не те удрят. Паяците Няма паяци. Те са катери, човек! Паяци имат 10 000 паяка при теб. Ето ги три са. Хората искат Аз ги екшен. избивам хора, Аз отивам долу и аз. И аз. Хората искат екшен. Аз ще разкопавам отзад. Боби ти Те са разкопавам. на тавана. Те са на тавана. Сори. Хора, аз съм направих тук и съм мъртъв. Хора, аз съм направих тук и съм мъртъв. Само две сърца ти липчат. Аз ще умра. Много ли? Малко ли? Аз ще умра, хора! Хора, аз ще умира! Аз ще умира! Тук да помогна на него. Едно и половинка! Аз съм половинка, хора! Бегайте, хора! Бегайте, бързо! Трябва да дойда! Трябва да се спаса! Не, човек! Взех ти май нещата. Чакай, аз те взех нещата. Добре. Ама имам две кирки, един меч и малко Да рота. изям нещо. Къде е той? Той ще умре от тъмното. От светлото. Да го пуснем вкъщи. Той ще умре от светлото. Не, да го затворим. Уич, хора, уич! Epic Fight with Witch. Къде му ич? Хора, ще дойда при вас при пещерата и ще ходя да пребия уича. Къде има уич? Хора, вие не излизайте, защото ще ви ползвам, не? Ще ви оставя на половин сърце, после ще ви метне една почна да Добре, хора, да знаете, аз ще спра на малко пауза. Аз ще продължа. И аз. Добре, емо къде е това? Уича е отвънка. Обаче човек не излиза в никакъв случай, защото ще ползва не и ще направи Дайте на на... пауза, хора, само защото ще излизам от сервера. Ти излизаш ли? Боби, що? Аз ти казах да не се качваш. Така. Ама аз съм горе, за да се ям, върнем. защото маджорно да правя. Добре, ще се върнем сега след малко и хора спрете на пауза. Кратка рекламна пауза. Някой игричка да си Аре, няма го триеме. Севат така. Продължаваме отново. Ето пак влизаме. След края на рекламната пауза. Да, рекламната пауза, защото Да. пиш пауза. Да. Пише ми пауза. Аре, аз съм още в пещерата. Добре, аз запуших ли? Аз не знам. Аз се запуших. Малко си смених скина. Епик. Да знаете, му се смени. Мануил БГ си смени скина на Робокоп. Да ми знаете. Аз съм робокопче. За кой ще пи това долу? Хора, аз си да ви спасявам. Абе... Уби го, Робокоп, уби го долу, уби го. Чакай, аз сега се спавам, човек.
Аз ли съм вътре? Да. Той ме напада веднага, човек. Той е много дърт, то скрипър. О, убих го. Ще го убих, човек. Ще го убих. Жив съм, човек, жив съм. И убих ли го? Емо, къде си? Убих го, човек. Взех око. Найс. Боби, дай ми двете кирки и меча. Зомбито! О, зомби финичър през вратата ни! Какво го правим? Вкарай го и затвори вратата. Давай да ни убие. Не, ние ще избягаме. Аре. Не, кой го Извинявай, аз без да исках. Затвори вратата сега. Сега затваря. Затворете. Но то ще ни отрепе, бе! Абе, Няма, спокойно. Спокойно, няма. Няма, човек, Аз няма. съм с вас. Не, аз паднах долу! Ще паркуризирам, човек. Аз паднах при прасето! Бушит. Бягай, мите, аз се държа на Бе, малко. имате ли дърво? Скачайте. Добре, аз скачам. А защо прасето ми го няма? Малко. Убиха ме. Ето защо не искаме. той не може да- Някой да се качи. Хвърлих дърт. Вземете копчето дърт, за да се качите. Мисля, че зомби вилджера може да излезе. Хора, вилджера може да излезе. Вилджера може да излезе. Дръжте се. Не може да излезе. Може, аз видях откъде може, човек. Откъде? Видях го, има начин да се качи по стена, трябва да го разрешим. Да, може. Може. Може, от тук. От тук. Кой ми гледа? Да. Крипър гръмна. Да, верно. Верно ли? Гръмна ми крипи. Къде е зомбито? Зомбито излезе, защото... Няма, ние не сме читери, Стиляне. Да го зомбито! Къде? Където крипъра гръмна там отдолу. Не го убийте, бе. Нищо, ще умре от слънцето. Нали? Не, бе, човек. Къщата ни няма покрив. Ще му направим точно на него, ще го заградиме. Аз какво да правя? Да скачам? Добре, ще го заградим. Да. Ама ти тук дето е. Как ще го заградя? Той е Бати само... логиката, ще го гледаме. Да, ще го гледаме. Ще бъде домашен любимец сега. Бати, цепите. Виждате ли какво правя? Виждате ли какво правя? Аз тук имам съчки, ще Какво запомня. правиш? Ти какво правиш? А той падна при минутата. Да го запушим там. Запушете го. Аз го запушвам. Ма той така може да излезе, хора. Аз го запушвам тук. Добре, аз също куча. Аз налагам едно зомби с ръка и го правя. Добре, айде. Запушихме го. Да умреш. Айде да умреш, мърси, че умря. Пази се. И така. Запушихме го долу. Ето, човек. Къде го запушихте Без сега? покрив. Още не покрив. Беше да направя тук. Добре, ако искаш да направим. Ето тук, това го оставете. Не, защо? Смахни камъка. Защо? Махнете дърта. Хора, махнете дърта. Има едно багясо зомби, аз ще го убия. Не, вече не е багясо. В майна ли? Защо го щупи? И защото имаме две такива. Едната за резерва ще си оставим в честа. Къде е вилджера? Да се побие малко за това. Къде е вилджера зомбицата? Ох, те потекаха. Потекаха ми мандарините. Добре, а ти защо ме биеш мене? Я да ми кажеш, Целянович. Айде, Аз Целянович. затварям тук нещо. Имаме две редстоун, какво правим? Чакай, те да видят. Имаш редстоун? Не ги прави, човек. Често. Не, да видя какво мога да... Не да правиш нещо. Вика ти беше по-размерил нова къща, много начало. Да. Къде е много? Той не е с нас. Той само аз го правя. Това мога да го направим. Лесно може. Ама няма да го правя. Да почвам ли да правя покрив? Да. Аз идвам с едно количество, масивно количество виски. Добре, значи ще направим покрив. Аз вече нямам нищо. Аз имам спокой. Хора, сега, значи, айде се стягаме. Не, аз нямам вече нищо за... Колко правим си сложи. Вие с колко правим си сложи. Боби, колко правим си. Някой има ли брадвенци? Нямам брат. Дайте малко стоун, дайте малко кабел. Тук що ми свърши. Не става две. Изкопай го тос. Чуй, Боби, дай си кирчока. Боби, дай си кирката. Падах долу. Боби, дай си кирката. Дай си кирката. Дай я за малко, човек. Дай назаем. Назаем. Стой, вие, първите дърво си изкачиш. Не бе, аз... Зомби вилиджър. Ма това е на нашото зомби, не го би! Ама мене ще ме убие. Идвам, Мите, идвам с Нищо, теб. аз излязох. Аз това. Зомбито ме гони във водата. Да. Стой, мен. Не, това е експлоден. Стиляна е. Ама ето го зомбито. Кой е направил тук? Тъп покрив. Не мога да се качам. Хора, чуйте сега, какво ще направим. То покрив ще бъде висок. Покрива ще бъде Не да висок. го убива. Отблъскай го без меч. Хора. Къде сте? Къде е? Хора, чуйте. Покрива. Обратно
Хора, покривът ще бъде висок, 4 блока. Така иначе ще умре от светлината. Не, няма да умре. Той е вътре в пещерата. Пещерата няма да... Не, излезе навънка във водата. Еми, такъв е живота. Сега ще ти кажа какво правя. Покривът ще бъде 4 купчета висок и няма да използваме търт, ще използваме само обикновени планкове. Чухте ли ме? Защо? За да бъде една нормална къща, а не да е като твоите къщи. И аз казах на Мико така, Е такива планкове, чуйте хора! Аз трябва ям. Е такива планкове. ще не ги дава. Има две А къде са ни прасето и кокошки? Има ябълка навън, ако искате да вземете. беше умряла, аз не съм я бил. Кокошките си умре от тясното пространство. Не вече, те няма да вече. Мисля, че... Ябълка, вземам ябълката. Мисля, че Еди ги уби, когато му трябваше храна. Не знам, чакай, че чуна тук. Имаме колко легла имаме? 2 легла ли имаме? Имаме 3. Дайте тук ме да оставим прозорчета. О, кафява овца. Да, знам, аз го бих Трябва да порасне. Аре, затворите вратата, бе! Голямата работа. Ще дойде. Ще дойде килъркон, хора, ще дойде килъркон. Не, бе, не, защото после я забравя и защо влизат много, бе? Не знам. Супер, ще направим. Има ли? Ще направим сега. Трябва да 4 легла. Не трябва 4 легла, трябва ни едно и всеки ще легне на него голяма овца, по-малко. голяма кафява овца. Всеки ще легне на него колкото да му се стъпне екрана, за да си запълни Кафявата овца не ми даде вълна. А, даде ми. Да. За да си запълним спална хора. Само ще легне. Аз имам една вълна. Една да отиваш една. А книгата къде е чета? Убия. Да, не, чакай, аз ще убия, за да взема това. Защото аз вече... Не ми... Стило! Сега, Стило, ела тук ти дам една задача. Ама защо ти трябваше да... Защото аз вече имам една вълна, трябва ми още една вълна и аз ще направя Добре, блок. аз не те чух, извинете. Стило, ела ти дам една задача. Има една задача за тебе. Ето ги кокошките. Къде? Отвън, където. Сега, чуй сега. Те избягаха. Аз ще ги подмамя. Нямам такова. Сега, къде си? Така, дам ти ето Аз дърт. не съм на лоб. Този дърт искам да позапълниш дупката колкото може. А защо аз? Ами защото аз правя къщата. Защото... Всеки прави нещо, човек. Аз ще Всеки прави нещо. търся за една такова... После. Това са такова. Това са... Вижте хора, това са основите на къщата. Деца камъни. Тях не ги пипай, Стило. Тях не ги пипай, те за това са камъни. А то са крава. Нищо е са. Ще ти изкараме още. Сега си прави каквото си искаш. След малко ще викна пак. Аз ще подмамя Обаче... кокошките към това. Стой. Знаете ли колко кокошки да ме? Ма не дай да тръгне! Шекери! Аз ще го подмамя с това! С къде си? С Обаче- посеви. Да не се държиш върху тях, че ще ги нахраниш. Няма да се държа. Ама аз съм много далеч от тебе. Не дайте да готвите. Не дайте да... Много далеч. Къде ви са това? Къде си? Още една овца ще направя. Стило, Аз имам две вълна, още две овца намерих. ще събереш ли... Стило, ще ти дам едно брадвенце, да ще събереш малко нормални дръвца. Става ли? Чакай малко. Ама нормални, човек, нормални. Така, добър ден, младежи. Вчера вие ли играхте тук? Да. Така. Сега сме ставили в безобразие. Цялата работа ми губи. Госпожата си тръгна, значи може. Това е край. Бързам! И това е краят на клипа, хора. Лайк, subscribe и довиждане. Добре. Защо?